И вече решаваме задачи в добро настроение в нашето студио. Според изследване, което излезе преди известно време, българските ученици са едни от най-неграмотните в целия Европейски съюз. Ние сега ще ви докажем с нагледен пример, че това не е така. Осмокласник от Кърджали видя името си първо в списък на решилите трудна задача на тематично американско издание. Иван Герганов, който на 13 години е сега тук при нас. Здравей! Добър ден! Здрасти! Първо, страхотен успех, ние ти го честитим. Кажи ни, как започна да се занимаваш с математика? Защото с Вито си говорихме, учениците на твоята възраст по-скоро играят навън или гледат футбол, но не се занимават с математика. Аз, доколкото разбрах, ти дори в свободното си време се занимаваш, не само в училище. И още като малък почнах да чета отрано, да пиша. И математиката ми беше много интересна. Да смятам в магазина. Примерно един път се пробваха да не излъжат срещу, вече аз веднага разбрах. И казах, и те веднага се смутиха там. И... На колко години беше тогава? 6. На 6 години? Да. И ги хвана, че ви лъжат в магазина? Да. С колко пари искаха да те излъжат? Ами там един валя някъде. Не ги хвана веднага, браво. Да. Ето това доказва, че има приложение на тази възраст да се занимаваш с математика. Да, още като малък. Играеш бридж, карти, помага ли ти в тези игри? Добре картите, особено в брича или в покера. Покера е много важна математиката. В бридж си добър, така ли? Да. Супер. Аз много обичам да играя бридж, нищо ще ми се случва много рядко. Обаче ти имаше шарди се тук. Между другото да ви покажа, току-що Иван ни е написа тази задача. Признавам си, не знам дали ще види камерата и дали е, може би на тази да се опитам да я покажа по-скоро. Признавам си, че ние с Ели доста се дивихме и ни беше много сложно да разберем какво всъщност пише тук. Тази задача на университетско ниво решават я ученици в университети в Съединените щати и в Европа. Ти си само 8 клас. И така е, да. Колко време ти отне решаването? Около 2-3 седмици след като те видях. Но освен мен са решили един арменец, един испанец, един американец и един студент от Италианския университет. Само 5 човека? Да. Супер. Това е огромен успех. Кой те поздрави първи, като разбра за това нещо? Господина ми в математика Войчо Милчев и директора на училището. А американците изпратиха ли ти някакво поздравление по този повод или не? Не, те публикуват само имената на решилите. Те са такива прагматични хора, да знаеш. Кратко и ясно. Не са много по този тип емоции. Поканиха ли те някъде да участваш в някое състезание или надпревара математическа в България? Има ли си олимпиади по математика, да попитам аз? Да, олимпиади, значи има 4 големи състезания всяка година по математика. Участваш? Да, участвам. Биеш ги сигурно наред? Точно така не, ама имам успехи. Абе, знаеш ли, между другото имах една идея, понеже едно време ние, нашите математици, дето много схващаха тогава, ги пробвахме с едни купчета на Рубик. Да. Някога редил ли си такова нещо? Не, никой път не съм редил купчета на Рубик. Добре. Сега ще да ти е за първи. Щях да те пробвам, ама не намерихме купчето. Защото то беше някакъв тест своеобразен. Сега какви тестове използвате? Има ли такива игри, които да ви помагат? Ами има, да. Даже наскоро, като бях на една конференция на Ученическия институт математика и информатика, дараха една задача за 4 годишни япончета, как влизат в детска градина. Така. Пишат трицифрено число, примерно 806 и това е равно на 4. И пишат там още числа надолу, примерно още 5 числа и пишат равно на еди колко си. И им дават последно число да напишат равно на колко е. Това е една интересна игра. Сигурно е интересно, за мен е ужасно. Никога не бих играл на тази игра. Какво искаш да направиш? За да не те питам глупави въпрос, какъв искаш да станеш, какво искаш да направиш от тук нататък в живота си, защото явно си поел някаква линия. Да продължа да се занимавам с математика. И как се виждаш след 10 години? Доцент, професор? Точно така, примерно да ставам професор и доцент, не, ама нещо свързано с математиката ще бъде. Искаш ли да учиш в чужбина? Да. Може да ти предложат някоя стипендия вече с тези успехи. Аз, доколкото знам, имаш такива и в България. Да. Въпросът е дали само ще учиш в чужбина или ще искаш да заживееш там? Времето ще покаже това. Като отида в чужбина ще реши. Да, прав си. Добре, ние ти стискаме палци. Страшно много ти благодарим, че беше тук при нас и наистина успех от тук нататък. Дай Боже да има повече такива като теб, които да показват, че българчетата растат умни и кадърни и да престанем да бъдем толкова черногледи към собственици и деца. Това беше всичко от Здравей България за днешния ден. Надявам се, че ви било приятно. Ще ви чакаме отново утре, точно в 6:40. Предстои на кафе с Гала. Приятно гледане и приятен ден. Ще се видим отново утре. Чао!